Понеже няколко пъти каза покрай работа, ти паралелно с YouTube работиш нещо друго тогава. Да, какво работиш? Значи аз последните 11 години, в които работех за други хора, така да го кажем, иначе имам към 15 години трудов стаж, преди да започна от няколко години да работя за себе си направя собствена фирма, но последните 11 години работих за един човек, но работех в много различни бизнеси. Минах през различни... Всъщност аз започнах в една фирма, която беше свързана с обслужване на фонд за земеделска земя, като чисто и просто лице, което да сключва договори по телефона, нали, такава икономическа дейност, но документална, най-общо. Обажда се на някой, искате ли да подпишем договор? Да, искаме, добре, так. И това нещо започнах. Буквално след няколко дни се появи нов шеф и казвам, аз купих тази фирма, стария шеф си тръгна, случиха се някакви промени, но да, няма да разказвам, това са 11 години. Накрая, последните години, всъщност на този същия шеф, който се появи тогава и купи тази фирма, аз вече работех в най-основния му бизнес, той е много голям бизнесмен, с много различни неща се занимава, но основният му бизнес е хотелиерски. Той има няколко хотелски комплекса на нашето Черноморие, много големи, 4-5 звездни. Има много от зрителите, които са работили или работят за него и ги срещам от персонала и са много готини хора. Той дава на няколко хиляди човек българи работа. И аз имам много голямо уважение към него, както вижда се вълнувам даже като се сетя. И аз реално се занимавах с финансов контрол и финансов анализ и менеджмент на под финансов директор ниво на тези хотелски комплекси. Това ми беше до последно работата, като аз сам реших, че бяха много тегави времена тогава за този бизнес, защото беше COVID. Също време на една година преди това беше фалирал най-големият европейски туроператор, Томас Кук. И той дължеше пари на много на такива фирми, подобни на тези на шефа ми и съответно и на него. И беше много кофтен момент за това. И аз тогава осъзнах, че аз съм част от този бизнес заради парите, които получавам. Те ми харесват хората, колегите ми, шефа ми, всички са много готини, но аз съм там заради парите. Тоест, ако парите ги няма, аз няма да съм там. И започнах да си мислям, добре, кое е нещо всъщност, което ме кефи наистина, кое е нещо, което ме прави истински щастлив и така нататък. И започнах да си замислям, нали, това така казвайки до сега звучи, сякаш съм се събудил една сутрин, измислил съм това и на вечерта се е случило. Не, това беше доста дълъг процес, като аз човек на 30 и няколко години, който вече има сериозна приятелка, която сега вече ми е съпруга и е майка на сина ми. Те първа да прави тия промени в живота си от такава висока позиция, да се отказва от всичко и да тръгва да си търси кефа, беше много сложно и така много процес. Аз не съм рисков играч, обичам всичко да ми е подсигурено и ми беше много сложно да го взема това решение, но го взех и сега 2-3 години по-късно, не съжалявам дори за секунда, но си спомням тогава пак думите на тогавашния ми шеф, който той тогава ми каза, когато аз му казах, че искам да го напускам. Той каза, по принцип, нали, в други обстоятелства бих ти предложил по-висока заплата, бих ти предложил повече пари и така нататък, повече, нали, удобства. Но вика, аз съм това, което съм в момента, защото взех преди много години едно решение, такова, каквото ти сега ще вземеш. Вика, затова давай, действай и мен това още повече ме надъха и викам, добре, правим. Интересно ми и за зрителите, които гледат как подобно решение, нали, толкова геймченджер в живота ти се взима. Понеже ти набързо каза, да, аз го взех процес на времето, всъщност какъв е този процес на взимане на това? Просто значи, аз като икономист така се правих. Сега, колко би ми струвало, примерно 2 или 3 години да живея с жена ми и да мога да ги подсигуря тия пари предварително, точно за да може да не разчитам на това дали фирма Хикс ще ми плати, дали ще ми се обадят за някаква промоция, дали ще ми се обадят за някакво ревю, т.е. да не разчитам на фирмите или съответно на публиката, на хората, които едва ли не са ме завели до там, докъдето съм, да не разчитам аз на тях, за да си платя тока. И това беше от икономиста No Thanks гледната точка. От човека No Thanks беше трябва ли сега това да направя? Достатъчно окей ли е? Наистина трябва да правиш това, което обичаш и да правиш това, което ти харесваш, но правилният момент ли е сега в живота? Ти на колко години си? Какво се случва? Някакви 1000 неща. И това беше процес на, може би, година и нещо, в която аз премислях
анализирах едно, второ, трето и накрая взех решението, че можем да го направим това нещо и го направих. Но да, наистина беше си доста сложно решение. Вярвам, че ако бях на 20, ще да отнеме може би наистина дни или часове и препоръчвам на всички, които го гледат, да имам си едно такова вече като съвет, което се опитвам да давам. Смятам, че човек от 0 до 20 се занимава с училище и малко или много не знае какво става. Дори след това да не знае какво става, смятам, че между 20 и 30 е периода, в който е хубаво да пробваш 1 милион неща. Всеки ден едва ли не. Ако нещо ти е интересно, отдавам повече време, но ако не ти е интересно, смени го веднага и пробвай нещо друго. Тоест от 20 до 30 ти да пробваш 1 милион неща и да видиш кое е най-якото и кое е най-истински те удовлетворява в тия години, в които имаш тая енергия и тия възможности, деца вика малко или много да ти помогнат вашите, ако са живи и баба ти, и дядо ти едва ли не. Колкото и смешно да звучи си, е така. После като го намериш на нещо, да вложиш 100% от енергията си, за да може от 30 до 40 да го превърнеш в сериозен бизнес, който бизнес може между 40 и 50 да те кара да живееш спокойно и между 50 и 60 да си гледаш внуците, да се вика и така нататък.